Еми, какво се е случило? Всичко се разваля. Все по-често се чуват именно тези думи от производителите на зеленчуци. Производителите, които пласират стоката си тук на най-голямата борса в страната, край Петричкото село Карналово, се оплакват, че продукцията им не зрела качествено заради високите температурни амплитуди, а времето оказвало най-голямо влияние върху доматите, които тази година не успяли да озреят успешно. Рязката промяна от сухо и топло към прохладно и дъждовно лято нанесе сериозни щети по продукцията на зеленчуци в Петричко. На входа на борсата ни посреща усмихнатата баба Зоя. Твърди, че всички я познавали. Аз съм баба Зоя, винаги съм в строя и тук съм на борсата героя. Но като заговорихме за щетите по продукцията и е категорична. Нито една не расте нормално. Именно от тия аномалии в температурите. Значи ту силна горещина, ту студено, ту валежи и продукцията хем не е качествена, хем вече почти е ликвидирала. Ето това е тута болестта. Ето това е болест, която откъде дойде, всичкия домат е на такова държи. Ето га. Ами когато няма количество, цената отива естествено нагоре. Когато не е качествен, цената отива долу. Природата това, що ни го даде, ни го взима. Лозята, гроздето, всичко се развали. Няма нищо. И това, що го има, няма кой да го изкупе. А така си висим тук. Хвърляме го така. Няма. Няма търговци, няма народ. Няма никой. На кой да предлагаме? А единствено надеждата и желанието, твърди Живко, могат да помогнат в такава ситуация. Желанието, което притежава човека и спасява положението. Иска се много политост, много работа, труд, за да се произведе. Според анализ на Световната банка, ако България не предприеме действия за адаптиране към измененията на климата, след 2050 година се очаква рязко обедняване на населението на страната, както и негативни темпове на растеж.